Аз няма да се очудя, ако видим следващия премиер на България да бъде Делян Пеевски и негов вице-премиер да бъде Кости Копейкин. Защо, защо се смеете? Това беше съвсем наскоро предишната сглобка. Една от предишните сглобки беше с златния пръст на предишната русолява госпожица в нашата политика Волен Сидеров. Той застана като един Deus Ex Machina, натисна бутона и неговата партия Атака, заедно с АБВ на агент от Държавна сигурност Гоце, подкрепиха мутрите в едно тяхно правителство, за да е мир на държавата. Сега в момента Държавна сигурност управлява София. Защо не е новия златен пръст на русолявата девойка да подкрепи едно ново правителство? Защо да не стане партньор на Делян Пеевски? Защо се смеете на тази реалност? Вие се смяхте по същия начин, когато говорихме за това, че Делян Пеевски се кани да оглави българската политика. Той в момента е най-видният лидер и представител на, на политиците. Това е ярката фигура, която коли и беси в парламента. Личен бодигард му е Данчо Ментата. Личен защитници. По-скоро обратното, както видяхме от кадрите. Ами, да, той е доста голям едър мъж, така че служи като бодигард, но Данчо се упражнява като негов бодигард. Това е новата реалност и трябва да свикнем с нея. Той е много симпатичен и умен мъж. Надявам се, че ще свърши хубава работа в своето премиерстване.